Балче, балче. Айде, ти смисли молитва, кажи я на глас, а ние по тебе ти я повтаряме у себе. Защо я, бе? Си домати, бе, куме. Домати от се моли гостите повтарят. Така е, адет. Да се фати. Айде, бе, значи, пази, се молиме за X на полурем. Том, X на полурем. Благодаря, окей, ова сте? Няма да ви хвалям завала, ако сте зад мен. Ти си тире, бе, Том. Смисли ли? Смисли, бе, смисли, бе. Айде, смисли. Айде. Ало, дел Боже! Дай ме сега, нека шибна ти да види еден гол. Да го бръцна, бе, дел Боже! И пичка му мата, да биде! Не реша ми да биде! Икс на полувреме и кет на кръв! Не, не. Значи не сме другари. Хайде.